Радиоприемница. С Радослава Карамихалева, създател, един от създателите на клуб за запознанства, разговаряме днес в нашата радиоприемница за това как съвременните хора в тяхното забързано ежедневие, в нашето забързано ежедневие, успяват да се срещнат, да общуват, да се намерят, най-общо казвам, да се намерят сродна душа. Говорихме си за бързите срещи, които организирате. В рамките на 6 минути казахте ви, човек има възможност да поговори с други и да прецени дали му харесва, дали иска друга среща или не. Докато вървеше музиката, си говорихме за това какво можеш да разбереш за един човек в рамките на 6 минути. От вашия опит? Ами, обичайно хората се питат какво се занимават, какви хобита имат, но важно е впечатлението, усещането, което ти създава от срещния. И да не е на бързи срещи, ако попаднете в някаква компания и се запознавате с нов човек, общо взето за една минута си казвате, абе, много е готин, много ме кефи, или абсурд. И защо не искам повече да си говоря с него. Това е и на бързите срещи по този начин. А какви хора идват на такива срещи? Като цяло в нашите събития участват, ние имаме така много точни наблюдения върху таргет групата на нашите участници в събитията, защото на сайта ни може да се попълва свободно един тест за съвпадение. Там човек отразява и образованието си. Там идват хора при нас идват хора с висше образование, с добра социална реализация и хора, които нямат достатъчно свободно време. По цял свят такива събития са удобство за хората, които са с натварено ежедневие, които имат ограничен кръг от контакти. Знаете, има професии като IT, банкови служители, нали, да не изборявам до безкрай, в които ежедневието не е свързано с срещане на нови хора и осъществяване на нови неформални контакти. И затова този тип събитие дава възможност на човек да разшири кръга си от нови познанства, приятелства, така че хората са с добро образование, добра реализация, просто нямат свободно време. Проблема да с свободното време явно е наистина много сериозен, а като нагласи и така психика, идват ли романтици при вас? Или идват. Особено в формата матчмейкинг забелязваме, защото пак е новичко за България, че хората много често, въпреки че ние се опитваме да сме максимално откровени относно това, което обещаваме, че ще се случи, когато човек се включи в формата за запознанства, въпреки това, много хора идват с едни големи розови очила и си мислят, че едва ли не в момента, в който се включат до 3 до 6 месеца, ще намерят голямата си любов. А не е точно така, защото въпреки всички детайлни профили, които създаваме, намирането на точния човек е и въпрос на шанс, на късмет и ние няма как да го предскажем този късмет и шанс. То се в рамките и на времето, в което живеем, останала нази така магия, искрица, която да, няма как да влезе в таблица. Да, така е. Има си алхимия в цялата работа или химия, нали? Хората търсят химията. Обаче, склонни ли са хората всъщност да избравят тази искрица и просто да намерят удобния за тях човек? И това е вариант на връзка, зависи какво разбираме под определението удобен. Какво значи удобен? В смисъл да няма тази химия, тази голяма идеята за голяма любов, а просто човека да има добра работа, да отговаря на критериите за образование, т.е. чисто формални критерии или са по-водещите, или все пак момента с химията. От вашия опит, как са продължили, кои връзки са продължили? Ние наблюдаваме връзките, които са започнали от матчмейкинг. Имаме контакти с хората, имаме консултации, които те, ако желаят, провеждат. Имаме една задължителна консултация за обратна връзка, след като направят първата си среща. Та там имаме повече информация за връзките, които са се започнали на партита и на бързи срещи. Ние не ги следим. В смисъл, хората се запознават, оттам нататък по никакъв начин ние не поддържаме контакт с тях, т.е. не ги притесняваме да питаме бе, какво се случи, видяхте ли се, не се ли, какво се стана с вас. Само ако имат желание, най-често ни пишат мейл, благодарят ни, идвали са в офиса, да. И така. Та не знам кои са повече. За мен е важно човек да се чувства комфортно в емоционален, в
всякакъв план с човека до себе си, независимо как е започнала връзката. Дали с много химия или по-прагматично е наблюдавал партньора си и е преценил дали в дългосрочен план това е човека, с когото би искал да живее. Обаче като говорим за прагматичност, ми се иска да очертаем така критериите, по които правите тези профили за матчмейкинга, нали така? Да, но за това ще поговорим след малко. Радиоприемница. С Радослава Карамихалева, създател на клуб за запознанства, си говорим за това как се намират хората в наши дни в това забързано ежедневие и всъщност защо се налага, това вече го изяснихме, да търсят вашите услуги, за да могат да се намерят. Обаче вие имате един интересен формат, матчмейкинг, да. Формат, който предполага хора, които търсят сериозна връзка и предварително са селектирани. Много ми е интересно по какви критерии се селектират хората. Първо да кажа за името, че ние много искаме всичко да си се казва на български език, но за матчмейкинг, което е всъщност събиране, нали, матчване, събиране на подходящи половинки, не можахме да измислим подходящо българско име, затова така си го оставихме. Какви критерии? Преди да стартираме проекта матчмейкинг, ние направихме едно много детайлно проучване на това какво се случва в други държави, в които от повече от 10-15 години съществува такъв формат за запознанства. Поразгледахме техните анкети, които се попълват. Навсякъде се попълват много подробни анкети, които събират информация. Това е нещо подобно, прилича до някъде на информацията, която човек попълва, когато си прави регистрация в сайт за запознанства, но при нас е много по-подробно. Плюс това, освен двете анкети, които се попълват, имаме и разговор с психолог, който изготвя психопрофил на човека, т.е. нали, да го разберем като темперамент, като характер. И какво се попълва в тези анкети? Съвсем формални неща, които от една страна много хора казват, това важно ли, от друга страна пък си е важно, нали, възраст, ръст, килограми, дали човека е разведен, вдовец или защо не се е обвързвал до момента, дали има деца, в каква сфера е работата му, какво работи в момента. Ей такива, това са анкетите двете, които се попълват един път за самия човек, за самия него се събира информация, втори път попълваме анкета, свързана с очакванията му за партньора. Тук вече е много интересно. Какви очаквания имат хората предварително към един образ, който просто не е някакъв конкретен към момент. Образа на човека до тях. Най-различни хора има. С какво са свързани, може би? Защото не можем наистина така да, как се казва, обобщаваме, но... Какви партньори ли търсят? Да, по-скоро като с някакви конкретни качества, с социален статус, външен вид, по-скоро с формални или такива личностни белези? Един търси с... Има хора, които са по-фиксирани към външни качества, други, за други хора са важни по емоционални характеристики, социално развитие. Много различно. Много различно. Просто както всеки един човек е различен, аз обичам да казвам, че всеки един човек е отделна вселена, така са различни очакванията на хората. Ако нещо трябва да обобщим, жените харесват високи мъже, мъжете харесват жени в добра физическа форма. Това е задължително при нас. Колкото и банално да звучи, факт. Да, под 1,80 мъж трудно ще се намерите. Няма това половинка за... И аз се шегувам, нали, това като го казвам. Има много и най-различни. Но това е нещото, с което се сблъскваме. Така, а реалистични ли са очакванията на хората? Пак зависи от човека. Ако човек като цяло е с реалистична нагласа, да, има реалистични очаквания. Има хора, които имат супер нереалистични. И точно за това, преди да се включи нов участник в матчмейкинг, ние го караме да попълни на сайта теста за съвпадения, и да ни го изпрати. За да може ние да преценим дали човека има реалистични очаквания за партньора си и дали можем да сме му полезни, защото ако човек, имали сме случаи, в които 60 годишен мъж ни обявява, че иска да го запознаваме с 30 годишни дами, и тъй като ние в базата данни нямаме такива момичета, които да желаят да се запознаят с 60 годишни мъже, му казаха на човека, че просто няма как да работим заедно. И така. И той се отказа, така ли? Да. Да. Ние го отказахме.
Ето, като не може да отговорите на неговите очаквания. Да. А като казвате, този формат е насочен към хора, които искат сериозно обвързване. Това включва ли сватба? Мечтаят ли си хората, които идват пред вас за сватба? И брак. Аз ще повторя, като кажа, че пак някой си мечтае, да. Други не, но като цяло да. Значи те са две различни неща. Брак, все повече хора са толерантни. Имаме такъв въпрос, дали човека си представя една сериозна връзка, нали, в продължение да бъде оформена с сключване на брак. Все повече хора казват, толерантен съм. Ако партньора иска, ще сключа брак. Ако не иска, няма да сключа брак. Тоест това не е задължително условие. Все по-малко е задължително. За сватба забелязвам, че дамите, които не са имали предходен такъв опит с женене и сватба, мечтаят си, да. Според мен е съвсем естествено, романтично, всяко момиче, всяка жена си представя да е булка и по-често желаят да се оженят, да се видят като булки. Да, а което обаче не е съвсем свързано с брака като някаква санкция, по-скоро като идея и мечта. Като идея за нещо красиво, което да им се случи. А говорихме си, докато слушахме музиката и малко по-рано, за това, че пък има и обвързани хора, които пак идват при вас и търсят някакво друго обвързване. Нямаме такива хора, просто имаме запитване. Има ли да, сме такива точка, запитвания? По принцип, при нас, когато човек се регистрира на сайта, се съгласява в общите условия, в които ясно е записано, че в нашите събития допускаме да участват само хора, които са необвързани, фактически и юридически. Интересното е, че сме получавали обаждания или мейли, ами ние обвързаните, какво да правим, ако искаме връзка? Сигурна съм, че има какво да направят. Факт е, че това, което може да се направи, не е при нас. Ние организираме събития за необвързани. Да, и това може би е свързано с това, че човек трябва да е честен към човека на среща и да знае. Разбира се, да. При нас това дали човек е честен или не си е проблем на неговата собствена съвест и етичност. При нас събитията се организират за хора, които искат сериозни запознанства. И затова си мислим, че е изключително некоректно, ако в тези събития се включват хора, които под някаква форма са обвързани. Това обаче как се доказва, ако не е юридически обвързването? Ние в матчмейкинг, както казах, създаваме детайлни профили за хората, които са разведени. Изискваме да ни покажат документ, че де юре са разведени. В другите формати за запознанство не го изискваме. Те са многолюдни, няма как да поручим всички участници. Но факт е, че за да участва човек в наше събитие, трябва да си направи регистрация на сайта, трябва да заплати предварително такса за участие, трябва да дойде на място, където ще има много други хора, които ще го видят, че е дошъл да се запознава. И едва ли някой обвързан човек, който да иска да има някаква кратка забежка, би си правил всичките тези усилия да плаща пари да идва на такова място, където биха го видели други хора, за да кръшне, да речем, за малко. Да. Има си достатъчно места, където може да се случи без никой да го забележи, без да плаща. И като казахте, обаче виждат го хора. Притесняват ли се хората, които идват на вашите събития, да ги видят други хора? Има ли е тази обществена така санкция? Да, в някои случаи го има. Примерно на нашите партита, ако влезете на сайта, ще видите, че на всяко партия правим снимки, които публикуваме на сайта, във Facebook страницата си. Случва се да се обадят участници, които казват, ами аз не желая да бъда сниман, може ли да предупредите да не ме снимат. Всеки, да, си има някакви различни съображения. Има хора, които са известни в обществото, на някакви по-сериозни ръководни позиции и обяснимо, че не искат да се демонстрират по какъв начин управляват личния си живот, така да го кажем. И накрая, тъй като вървим към финала на нашия разговор, пък говорим за предразсъдъците. Най-куриозният предразсъдък, с който сте се срещали. Най-куриозният. Трудно ми е така, като трябва да кажа най. Или нещо, което помните и ви е направило впечатление. Ами да, един път имахме то. Това е смешното ни. Един човек се обажда по телефона и казва, ало, вие клуба за запознанство ли сте? Аз казвам, да.
Вие нали не сте някакви измамници и мошенници? И аз казвам, господине, мислите ли си, че ако бяхме измамници и мошенници, щях да ви го кажа по телефона и да ви потвърдя? В стила на телефонните измами. Кога е следващата ви партия, която организирате? Всеки месец организираме партия, следващата е на 16 ноември. Повече информация хората могат да намерят онлайн. Благодаря ви много за този разговор. Радослава Карамихалева, в създател на клуб за запознанство в студиото на Радио Приемница.